3 храни, с които да си почистим бъбреците. Бъбреците всъщност не са мръсни, но се увреждат и не могат да филтрират правилно. Получава се отпадък, който засяга краката ви, води до едема и подуване. Очите ви се подуват. Първата е краставиците. Те са съставени от над 90% вода, но тя е структурирана. Специален тип вода, която действа благоприятно на вашата тъкан. Тя прониква надълбоко във вашите клетки и ги прочиства. Краставиците също са диуретик, изхвърлят ненужната вода от тялото. Борят се с възпаленията, защитават срещу камъни в бъбреците. Номер 2. Лимони. Те са богати на цитрусова киселина, тя намалява риска от камъни в бъбреците. Пречи на натрупването на токсини. Помага на бъбреците да функционират по-добре. Затова препоръчваме да добавяте прясно изстискан лимонов сок към водата си за пиене. Номер 3. Магданус. Магданозът е невероятен антиоксидант, който прочиства тежките метали от тялото. Помага за изхвърлянето на излишната вода от тялото. Има противовъзпалителни свойства.